Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Новите потвърдени случаи на коронавирус в страната са 587 при направени 4320 PCR теста. Положителните проби са 13,5%. В болници у нас са настанени 1221 пациенти, като 65-ма са в интензивни отделения. 23-ма души с коронавирус са починали в България през изминалото денонощие. Това показва данните на единия информационен портал. Общият брой на жертвите на щама от началото на пандемията надхвърля 900. Спокойно и без напрежение премина 96-та протестна вечер в София. Протестиращите по традиция блокираха движението в района на триъгълника на властта, а след това се отправиха на шествие до Орлов мост. Исканията им остават без промяна, оставка на правителството и на главния прокурор, предсрочен вот с машинно, дистанционно и електронно гласуване. Американският президент е с отрицателен тест за COVID-19. Съобщението беше направено преди планираното от Доналд Тръмп участие в митинг в щата Флорида, с което той ще поднови пред изборните си прояви. В североизточен Китай започнаха да тестват населението на 9-милионния град Циндао. В неделя там са били регистрирани 6 нови случая, което засили опасенията на властите, че заразата може да се разрасне. През последните месеци Китай овладя разпространението на вируса. Новите случаи се появиха след почивните дни заради националния празник. Тестването в Циндао трябва да приключи до петък. Полски водолази провеждат мащабна операция по обезвреждане на най-голямата неексплодирала бомба от Втората световна война. Бомбата, известна като голямото момче, тежи 5400 кг и е била от арсенала на британските военновъздушни сили. Тя е била открита във водите на канала, който свързва Балтийско море с река Одер. Мишена на бомбата бил германски военен кораб. Обезвреждането трябваше да завърши в петък. Заради операцията над 750 души бяха евакуирани от домовете им. У нас започва ремонтът на два участъка от Северната дъга на Софийския околовръстен път. От днес се въвежда временна организация на движението. Първият участък е след пътния възел с северната скоростна тангента и е до кръстовището за село Мировене и квартал Требич. Втората отсечка е след кръстовището с второкласния път Нови Искър Своге Мездра. Трафикът за Своге ще преминава по булевард Рожен в София през квартал Требич и град Нови Искър. За тежкотоварните автомобили, движещи се по Софийския околовръстен път, е предвиден обходен маршрут през улица Чепинско шосе в София и северната скоростна тангента. И още от ограниченията по пътищата в страната, между 346 и 349 км на магистрала Тракия посока София има ремонт на асфалтовата настилка в аварийната лента. Скоростта е ограничена до 90 км в час. Движение в посока Варна на магистрала Хемус от 58 до 65 км е в една лента поради смяна на мантинели. Ограничена е изпреварващата лента. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на По света и у нас в Facebook.